Здравейте, хубавици! Хайде да обсъдим трендовете в красотата, които прогнозирам, че ще виждаме и през 2026. Предупреждавам, видеото ще е по-дълго. И преди да започнем, това е Хубав с блога и тук обсъждаме всичко свързано с красота. Ще съм благодарна да се сабскребнете, ако искате още видеа тук. За начало, аз абсолютно се предадох на тренда с ружовете, а повярвайте ми, супер много се опитах да се въздържа, защото помислих, че е нещо, което е тук за момент, но ружа определено замени супер контурираните визии. Относно нюансите, мисля, че ще варираме според сезона. Мисля, че добър ориентир може да е Патрик Та, който наскоро беше пуснал видео за новите му два нюанса, който добавя към колекцията си. Единият е студено-розово, който, както всички знаем, е супер популярен в момента. Той може да се използва както за зимата, така и пролетта. Но интересното е, че лятото ще преоткрием кораловия руж. Той се опита да се върне миналата година, но не се получи, но тази година със сигурност ще го виждаме доста повече. Интересно е също, че все повече внимание обръщаме и на ружове, които могат да минат и за контур. Например, Hana Money Blush на MAC, който е абсолютна икона. Също ето този нюанс, който в момента набира огромна популярност сред K-beauty продуктите. Според мен, ружа ще се задържи както в ежедневието, така и към по-тежкия глам, който ще се придържа повече към това да приличаш на кукла Барби. И като казах кукла Барби, в света на пластичната хирургия със сигурност се забелязва все по-голям интерес към процедури различни от ринопластиката. Все повече реклами излизат на интервенции като блефаропластика, браулифт, фейслифт, дори на жени под 30. Целта не е да изглеждаш по-различно, а да просто да си по-добрата версия на себе си, т.е. тази, която се наспава. Дали развитието обаче на този тренд ще сложи край на фьор културата? Абсолютно не, особено в България, където така обичаме да има и да се вижда, но според мен в световен мащаб всички искат резултат като този на Бела Хадид. И именно тези черти на супермодел зараждат тренд, в който се забелязва някаква носталгия по 90-те. Говоря за типа грим, който майка ти би ти казала, а така се правихме тогава, с тънките вежди, студените нюанси, с светлото червило с тъмни очертания. Тези, които идват от TikTok, знаете, че там сме в търсене на това светло-розово комбо. Пазара абсолютно не е емоционално готов, затова повечето марки са спрели да го произвеждат. И ми е интересно дали това ще се развие като основен антитренд на Clean Girl естетиката. Мислете си за Adam's Family, Lily Rose Depp, ще сложа още няколко референции. В България грим визиите се диктуват главно от чалга културата ни в по-големите случаи. И все още не сме видяли някоя чалга звезда гримирана така. Признайте си обаче, че ще е много яко. И все си мисля, че у нас, освен ако не видите някоя аутка, на която целият и стил е такъв, в реалността тази визия би се счела за много смела. Да успокоя всички, Clean Girl естетиката няма да си тръгне скоро. Символизира wellness или на чист български да изглежда, че си пиеш водата, че спиш добре и че нямаш проблеми, дори това да не е вярно. Много са причините Clean Girl естетиката да съществува. Не е само удобство или мода, повлиява се изключително много и от финансовата и социалната атмосфера, в която се намираме в момента. Не знам дали това е интересно само на мен, затова ми напишете в коментарите дали искате да говорим по-задълбочено за това в отделно видео. Да си Clean Girl се усеща по-неангажиращо и да си признаем е доста удобно да не ползваш чак толкова много продукти, колкото ползвахме през 2016. Затова като директен отговор на тази тенденция виждаме как марките, за да компенсират това, че ние купуваме по-малко, се съсредоточават върху продукти, които комбинират едно или повече действия. Обикновено това са грижата за кожата с грима. Това заражда друг тренд, който се нарича скинимализъм и идва от едно много просто осъзнаване, е, че не ти трябват много продукти, за да имаш ефективна рутина. През последните години започнахме да разбираме грижата за кожата много по-добре, започнахме да говорим и за кожната бариера, за балансът и колко лесно може да се наруши. И изведнъж тогава 10-стъпковите рутини започнаха да изглеждат все по-малко като грижа, а повече като претоварване. Скинимализъм стои за това да познаваш кожата си и да използваш продукти, които са подходящи за теб и да ги довършваш. В такъв смисъл скинимализъм не е да се откажеш от грижата на кожата, напротив, това просто е по-зрял подход към нея. Това е и причината в момента да виждаме толкова силен фокус върху формули, които приоритизират възстановяването на кожната бариера и включват церамиди и пептиди вместо високи концентрати на активи.
За момента корейския пазар е този, който диктува развитието на козметичните формули. Западните компании в момента са в режим на ваксване, защото Южна Корея глобално оформя бюти индустрията с съставките и текстурите, които идват оттам. PDRN, познат още като ДНК от Сьомга, ще става все по-популярна заради регенериращите си свойства. Много скоро ще виждаме как есенциите, които обикновено се използват за лице, ще навлизат и в грижата за скалпа и косата. Освен това, липстейновете ще продължат да набират популярност и да се разрастват като категория заради дълготрайността си. Те са перфектният продукт за хората, които малко повече ги мързи, защото ти решават проблема с това да си слагаш червило нон-стоп. Нишови визии като метални сенки, бели сенки. Имайте също предвид, че според Pantone официалният цвят за 2026 година е Cloud Dancer, затова визии с бели сенки биха били доста актуални. Сини сенки. Синято е малко на кантар, защото в реалния живот трудно изглежда добре и много граничи с това някой да те пита кой те е бушонирал, но ако това не ви спира, действайте. Друг силно застъпен тренд е свързване на храненето с грижата за кожата. През 2026 ще наблюдаваме все по-засилен интерес към красотата отвътре навън. Ретинолови шотове, колагенови напитки, функционални храни, които да стават неизменна част от рутината, също както и серума за лице. Слагам референции към рецептите на моята най-добра приятелка. Ако имате възможност, направете си ги, наистина са уникални. И ако трябва да обобщя, красотата през 2026 няма да крещи, няма да е година на крайности, а по-скоро намиране на баланс между това да изглеждаш добре и да се чувстваш добре. Много ви благодаря, че изгледахте това видео до тук. Пожелавам ви една хубава година и ако това видео ви е харесало, ще съм много благодарна да се сабскрайбнете. Постарах се да съм максимално изчерпателна, но ако все пак мислите, че има тренд, който не съм споменала, коментирайте, за да го обсъдим. Целувам ви, мои хубавици, и много ще се радвам да се видим в следващото видео. Чао!